Това засилване на интеграцията приема следната форма. Предлагат се да има 4 стълба, 4 съюза в рамките на икономически и паричен съюз, което е еврозоната. Първо, банков съюз, фискален съюз, икономически съюз и политически съюз. На тези 4 стълба са разписани конкретните мерки, които трябва да се вземат, за да се случат те, и е разписан календара, времето, в което те трябва да се случат. Като календара, общо взето, е разделен на 3 елемента. Мерки, които могат да се вземат до края на 2013 година, мерки, които могат да се вземат до края на 2014 година и мерки, които могат да се вземат след това. Което означава, че вече има една доста висока динамика и това, което се случва в идните месеци. Банковия съюз беше първото решение, частично, което беше взето през декември за създаването му. Първият му елемент, общия банков надзор, няма да влизам в детайли, какъв, докъде, кого надзирава и така нататък. Предстои да се създадат още фонд европейски за гарантиране на депозитите или най-малкото ще се започне с координация на националните фондове за гарантиране на депозитите и Европейски фонд за преструктуриране на закъсали банки. Ако банковия надзор не предполага финансово участие, другите фондове предполагат финансово участие на съответните страни, които са в този общ банков надзор. Фискалният съюз ще включи общи правила за бюджетната политика на страните членки и то с много сериозни инструменти те да се спазват. Обобщаване на данъчната основа и така изравняване на данъчната основа и сходни бюджетни или фискални политики. В икономическия съюз и икономическия стълб ще се предприемат повече мерки за ускоряване на пазара и на мобилността на капитали и на стоки в рамките на еврозоната. Ще се приемат повече наднационални общи правила за трудовия пазар и за борбата с безработицата. Това е в отговор на искането и на групата на социалистите в Европейския парламент и на партията на европейските социалисти да има и един стълб, свързан с социалната политика. В последното предложение той влиза в икономическата политика с параметри като безработица и трудов пазар. И последният стълб е политическата интеграция и политическия съюз. Всичките тези мерки предполагат изнасяне на голяма част от решенията на наднационално европейско равнище. Тази интеграционна общност в еврозоната ще бъде много по-силна, отколкото сегашния Европейски съюз, както го познавам. Много повече решения ще се взимат на наднационално равнище и много повече възможности ще има на наднационално равнище. Идеята с политическия съюз е и гражданите на тези страни да се почувстват първо европейци, после французи, германци, холандци и така нататък. Това вече е дългосрочния план. Няколко думи за календара. Сега ще започне до края на годината ще се изяснат мерките за банковия съюз. До края на следващата година ще започне да работи фонда за оздравяване на банки и в рамките на икономическото сътрудничество и на европейския семестър ще се сключват договори с страните членки, което означава, че Европейската комисия ще може да налага наказания, ако страните членки не изпълняват фискалните правила. Като наказанията са доста широк аспект, от спиране на фондове до спиране на финансиране, изхвърляне от механизма за солидарна подкрепа на платежните баланси и така нататък. Всяка държава доброволно ще се ангажира и ще се съгласи да даде тези права на Европейската комисия, което означава, че националните парламенти ще имат много по-малка роля при приемането на националните бюджети. Дългосрочната програма е свързана с промяната в договора за Европейския съюз, където вече се говори за издаване на общи облигации, за създаване на истински бюджет на еврозоната. Сега се иска създаване на един бюджетен инструмент, който да е антицикличен и да поддържа страни, които трябва да изпълняват програми. В заключение, този нов механизъм, който е доста цялостен, дава изключително много възможности и тояги, образно казано, на европейските институции и създава в еврозоната отделен бюджет, отделен парламент. Вече се обсъжда в Европейския парламент за създаване на комисии, в които да участват само депутати от еврозоната. Отделен бюджет, отделен парламент, отделен механизъм за вземане на решения в сравнение с другите страни. Това се съпоставя с желанието на Великобритания
да разхлаби пък сегашния Европейски съюз и да изключи от него примерно трудовия пазар, имиграционната политика, политиката за трудовия пазар и така нататък. Така че ако тези два процеса ги съчетаем, ние ще видим една много по-силна интеграция в рамките на 17-те от еврозоната и един доста по-хлабав съюз, който ще бъде съсредоточен само върху общия пазар на останалите, които са в Европейския съюз, но са извън еврозоната. Това за България предполага избори, и то избори, които трябва да се направят в скоро време, сега, и стратегия, като знаем къде искаме да стигнем, какво можем да направим. Първият вариант е ние да седим и да никой не ни търси, това се случва в еврозоната, да гледаме какво става и един ден, когато преценим, да се включим в целия този механизъм. Тогава трябва да приемем, че нашето влияние в Европейския съюз и масата, на която се взимат решенията, просто няма да присъстваме в нея. Центъра ще се премести на друго място, където не сме ние. И като знаем как влизаме в Шенген, влизането в еврозоната на практика ще бъде един нов подвиг за влизане все едно на ново в Европейския съюз. За мен това би означавало България да излезе де-факто от Европейския съюз в този, който е в момента, и възможностите за взимане на решения. Втория вариант е ние да се ангажираме, това има също рискове, и да кажем, ние по Лисабонския договор сме длъжни да приемем еврото. Еврото влияе изключително много и на българската икономика и затова ние искаме всички тези институции да са отворени и за българско участие. Там ще намерим и други поддръжници, страните, които не са в еврозоната, и то от новите страни членки: Полша, Чехия, Унгария, Литва, Латвия, Хърватска, като влезе. Не споменавам Великобритания, Дания и Швеция, защото те могат да влизат и да излизат когато и където си искат. Те не са проблем. Но ако сега настояваме ние да влезем, тогава ще трябва да знаем, че участваме и финансово в общите фондове, че получаваме стабилност от тях, но участваме също, че се лишаваме от национален суверенитет повече и го даваме на общите институции и така нататък. Това ще бъде по-трудно за реализиране, но за мен лично по-добрия вариант, защото в противен случай ние действително, тук не става въпрос за Европа на две скорости. Един журналист в Брюксел каза много добре: Европа на два стълба. От една в друга скорост можеш да влезеш, но един в друг стълб може да се окаже, че не можеш да влезеш. И тук са всички, без да говоря за тях, геополитически следствия в Балканите. Отслабването на интереса на Европейския съюз в Балканите и свиването върху еврозоната означава тук появата на различно друго влияние. И политическо, и геополитическо, и различна мотивация. В момента всички балкански страни от Югоизточна Европа са мотивирани, готвят се, водят преговори за членство. Ако се разхлаби този Европейски съюз, който е в момента, това членство ще стане лесно, но с много по-малко значение. В смисъл, Европейския съюз с удоволствие ще приеме Турция, Сърбия, Босна и така нататък в една по-широка, по-хлабава общност, докато европейската интеграция ще се съсредоточи на друго място. Това се случва в момента. Според мен едно от задължителните неща е българския парламент, освен гражданското общество, да дава мандат, когато отива министър-председателя в Брюксел. Почна обсъждането през декември, а преди това ние трябва да знаем какво искаме да направим и то да го избистрим до броени месеци. Благодаря. Благодаря на Ивайло. Старта е даден. Аз, като го слушам, този план, тези предложения на Ромпой, тези 4 стълба, това да се почувстваме европейци, това предизвикателство, че България, а и не само България, може да се окаже в ситуацията да кандидатства наново, в нови, непрекъснато променящи се формати и геометрии в Европейския съюз. И задавам един много важен, струва ми се, въпрос. Добре, всичко, нали, е така, но реалностите, икономически, социални, културни, политически, те как ще формират и форматират тези желания, политически мечти или проекти? Всъщност, какво се случва? Какви са реалностите? Можем как да се почувстваме повече европейци? Какво означава всъщност това? Имате думата за
Антони и после Ганчо. Да. Заповядай, Антони. Да. Но аз искам да благодаря веднага на Ивайло за изключително ясното поставяне на проблематиката. Значи, слушах с особен интерес и трябва да ти кажа, че съм впечатлен. Значи, запазител си стил и нататък, но все едно. Се впечатляваш? Мисля, че... Не, аз съм не впечатлителен, аз съм не, да. Но, не, защо го казвам? Защото това е възела на нещата. Европейския съюз 50 години след създаването на първите му форми, защото той в крайна сметка формално съществува само от 1995 година, е в критичен момент. Значи, или ще тръгне в една посока, или ще тръгне в друга посока. Или ще задълбочи, ама на качествено различно равнище над националната си интеграция, или ще се върне към едно състояние, което е първичното му. Просто на общ пазар. Така дълго време наричахме тази общност. Общ пазар и толкова. Така че аз напълно споделям говоренето, че сме на критичен момент. Колкото до българската позиция. Ще започна с една констатация. Правителството в момента няма друга позиция, освен да се ослушва към кого да се сближи. Значи, дали ще бъде Великобритания, дали ще бъде Германия. Накратко това е. Няма друга позиция. Няма премислена позиция за това, какво България трябва да прави. Значи няма варианти, които да обсъжда. Такова решение ни носи такива вреди и такива ползи, а друго решение ни носи такива вреди и такива ползи. Моята позиция в такъв един решаващ момент е, че въпросът е да се изберат два лагера. Единият лагер е лагера на федералистите. Защото каквото и решение да върви към наднационалност, това в крайна сметка е някаква стъпка към федерализацията на Европа. Можем да не го казваме с тези думи, но по същината си е това. Другото е, така наречения хлабав съюз, е разхлабване на Европейския съюз наистина и създаването на някаква, в крайна сметка, различна. Значи, това означава Европейския съюз да загуби част от особеността си, която го прави особено различен, в сравнение с много други съществуващи международни мрежи на сътрудничество и организации. Значи, еврозоната и шенгенското пространство, разбира се, бих добавил и, разбира се, Европейската конвенция по правата на човека като част от основанията на Европейския съюз. Това са черти, които други такива организации нямат. Това наистина прави Европа такава каквато е, но също така и такава каквато вероятно искаме, или поне такива като мене, защото други може би искат съвсем друга. Така че моята идея е, че българската печеливша позиция, която трябва да се обясни на обществото, която трябва да експлицира какво това струва, би била втория вариант. Искаме да участваме и целта ни, стратегическата, включване в еврозоната. Да, това ще струва пари, защото трябва да участваме солидарно, но то е защото по някакъв начин си купуваме стратегическо бъдеще. Това е. Но, далеч съм обаче от мисълта, всяко нещо в политиката и особено в една демократична общност в Европейския съюз, да свеждаме до пазара. Кое колко струва. Мерси. Благодаря на Антонио. Очевидно тук се оформя вече някакъв консенсус, че в България има, поне за момента, една доста странна смесица от фатализъм и комплекс по отношение на Европейския съюз. Фатализъм в смисъл, че каквото има да става, то ще стане. Комплекс, че каквото и да кажем, никой няма да ни обърне внимание. Според мен е точно тук, от тази черупка ние би следвало да излезем. Мисля, че това, което се даде като старт, вече ни дава възможност, един вид беше хвърлен камък в блатото и можем от акта и от факта, това, което предлага Ромпой, да минем към процесите, къде точно в това, което се случва в света, вървят нашите интереси, къде върви Европейски съюз и така нататък. Нещо, което вече започна. Антони, заповядай, Ганчо. Благодаря, Любо. Аз също бих искал да благодаря на Ивайло за много
точната картина, която той даде за процесите, които текат в Европейския съюз. И тези процеси са преди всичко икономически. Аз затова исках да взема веднага думата, тъй като това са фундаментални икономически процеси, които засягат и България, включително способността на нашата икономика да излезем от кризата. Аз ще взема обаче като основа това, което каза Антони, а именно, че трябва да направим някаква сметка, нещо като, ако използваме икономическата терминология, cost-benefit анализ, да видим все пак кой вариант за нас би бил относително по-добър. Но аз тук странният момент е, че ние не можем да направим такъв анализ, тъй като имаме много силен идеологически сблъсък на икономическия фонд в България. Това от една страна неолибералната доктрина, от друга страна неокейнсианската. Като и двете, особено неолибералната доктрина, тя фактически не си служи с никакъв анализ, а просто ви казва, еди, кое си решение е най-доброто. Като от неолиберална гледна точка, ние не би трябвало да участваме в тези съюзи, които сега се готвят, нито банковия, ни особено пък фискалния се отричат. Пак от чисто идеологическа гледна точка никой не е направил, между другото, сметка какво бихме спечелили и какво бихме загубили, ако координираме фискалната си и данъчната политика с тази на Европейския съюз. За нас обаче въпросът е много важен, тъй като решаването на тези въпроси е много важно, тъй като ние фактически не можем да излеземе от кризата. Българската икономика тъпче на едно място, дори се връща назад. Независимо, между другото, от някои проекти, които реализира ГЕРБ в момента, като цяло макроикономическата политика на страната е абсолютно сгрешена, тъй като не може да имате най-добра макроикономическа политика, както твърди правителството, а същевременно да имате 50% от населението ви да е в риск на бедност и да се намира по този показател по-зле, отколкото Гърция, която се разглежда като пример за възможно най-лошата макроикономическа политика, която е в основата на кризата, на фискалната криза на Европейския съюз и така нататък. Тоест имаме на неспособност на нашата икономика да излезе от кризата и очевидно е, че това по какъв начин ще решиме въпросът към коя тенденция в Европейския съюз да се присъединим, ще има решаващо значение. Аз считам, че ако си направим така някаква сметка от гледна точка на това как би се отразило, да кажем, върху България евентуалното присъединяване към еврозоната и някакъв опит за присъединяване към тази тенденция, към една по-голяма интеграция в рамките на Европейския съюз, а тази тенденция в крайна сметка според мен не е неокласическа, неолиберална, тъй като независимо от това, че мерките, върху които в момента акцентира Европейския съюз и които са свързани с този станал термин вече нарицателен austerity, налагането на политика на финансови ограничения, смисъла на бъдещия икономически, фискален, монетарен съюз, смисъла дори на промените в политиката на Европейската централна банка е по-скоро в посока на нещо, което условно може да речем неокейнсианско мислене, по-скоро в тази посока, отколкото в посоката на неолиберализма. Така че евентуалното присъединяване предполага взимане на някакво отношение по тези въпроси, включително, както вече казах, отчитане на това по какъв начин ще ни се отрази влизането в еврозоната и в фискалната политика. И тук отношението на нашето правителство е долу-горе подобно на отношението към АЕЦ Белене. Когато дойде това правителство на власт, първо имахме един опит бързо да влезем в еврозоната, ако си спомнят. Форсирано влизане в еврозоната, това се оказа невъзможно. После еврозоната навлезе в криза, появиха се идеите за координиране на фискалните политики, които веднага бяха отречени по чисто идеологически съображения. Тоест отсъствието на някаква ясна концепция за това как да се развива нашата икономика ни пречи и затова да влезем в еврозоната. Но тъй като нямаме много време, ще кажа само, че тази насока на икономическата политика, която преобладава, която се базира върху неолибералните възгледи за икономическото развитие, очевидно ни тласка в задънена улица. Ние като страна не се развиваме, особено след кризата, и българската икономика не може да намери изход в това направление. Очевидно е, че другото, както отбеляза и Ивайло, да кажем, ориентиране на България към присъединяване към тези по-интензивни интеграционни процеси ще постави нови сериозни изисквания. То ще има своята цена, но очевидно това е посоката, в която ние можем да търсим някакви конструктивни решения и за българската икономика. В това число и от гледна точка на фискалната политика и от гледна точка на все пак присъединяването ни към някаква
колективна монетарна политика. Всичко това ще постави българската икономика на друго равнище, на друга траектория, което пък ще позволи решаването на фундаменталните социално-икономически проблеми, с които се сблъскваме. Тъй като това, което правим в момента, е една абсолютно задънена улица. Трябва да си даваме сметка. И населението спада, хората напускат страната и така нататък. Очевидно има някаква фундаментална грешка в макроикономическата и в фискалната политика, което е довод да се присъединим към другите тенденции. Това, което бих могъл да кажа. Благодаря. Благодаря на Ганчо. И така, федерална структура или хлабав съюз, неолиберален или кейнсиански модел. А въпросът е дали трябва да се затворим само в тези две алтернативи, или има и трети решения, трети пътища на развитие на реалните процеси. Моето мнение е сега Кънча ще дам. Моето мнение е по-скоро, че трябва да търсим нещата в някакви трети плоскости, но след по-нататък. Кънча. Първо искам да благодаря на организаторите. Разчитам посланието, което ни се отправя. Да обсъждаме обградени с книги управлението на една страна, управлявана от човек, който чел една книга. Благодаря наистина. Ясно е посланието. Ивайло беше изключително синтетичен и наистина по-смислено и кратко изложение на това какво се случва в Европа едва ли някой може да направи. Ще се опитам чисто формално да отговоря на тези 5 въпроса в дискусията, защото знаете, освен качествени имам и така количествени наклонности, така че да си дам гласа за отговорите на тези въпроси. След това ще изкоментирам ситуацията в страната и какво трябва да направим според мене. Каква е кризата? За мен няма никакво съмнение, че ние се сблъскваме нито с финансова, нито с дългова, нито с икономическа, нито с социална, а с персе политическа криза. Тази политическа криза в света се дължи на основното противоречие, колкото и банално да звучи, но трябва да го имаме предвид и да си го казваме: глобализирани финанси и икономика, локализирано управление, т.е. това е криза на властта, на несъответствие между, айде да го кажем на стария език, база и настройка. И няма, всеки си прави илюзии и си правят всички онези, които мислят, че имаме икономически изход от тази криза, с което не искам да обида икономистите или да кажа, че не трябва да работим страшно много в областта на икономиката, но истински изход от кризата е политически и така ще се случи. Всъщност това, което Ивайло каза, е доказателство, че Европа мисли преди всичко в тази посока. Сценариите. Интеграция или фрагментация. Отговорът ми тук е малко по-така странен и интересен, ще ви позвучи. Интеграция чрез фрагментация, а не или. Не бива да забравяме какво става в Каталуния, в Баския, какво става в Белгия, в сърцето на Европа и какво тепърва ще става. Така че колкото по-бързо Европа изпълни тази правилна, дори бих казал гениална мисъл за Европа на регионите, Европа Брюксел декларира, но до никъде не доведе тази мисъл. Правилният път е да вървим към Европа на регионите, което е един мултикултурен, мултинационален път. Ние няма да можем да се справим с предразсъдъците на националната държава. Тези предразсъдъци бяхме ги като че ли позабравили, но кризата ги оголи изцяло. И правилно беше казано тук на масата, че докато беше ръста, тези неща не се виждаха. Защото този тип капитализъм, в който живеем, той е точно на колело и докато се въртат педалите, колелото върви, нали, запазва се баланса. Спряха педалите, пада се на земята. Няма да преодолеем предразсъдъците на националната държава, без да минем стъпка напред. И аз спокойно гледам на тези процеси. Начинът да се преодолеят тези предразсъдъци именно чрез интеграция, чрез фрагментация. Формулиране или преформулиране на европейския проект. Моята теза е категорично за преформулиране. Ако се спрем на преформатиране, ще минем на формата с корекции в явителната същност на нещата, на повърхността. Нищо няма да се постигне. Доколкото разбирам, европейските отговорни мислители, преди всичко Франция и Германия, върват към едно преформулиране и това, което Ивайло ни каза за двата вида Европа, които се задават, точно това показва.
Залезът на Европа. Аз не считам, че Европа залязва. Европа е в много сериозна криза и мисля, че изходът от тази криза ще доведе до изгрева на Европа. Знам, че на всички нас в тази зала някак си ни е натрапен в главите, така сме и възпитани и така сме и учили, един европоцентризъм. Знам, че света все по-малко е Европа, ние сме 1/10 и не е нужно човек да седи на летището в Дубай, за да брои и на всеки 10 да вижда, че има един бял. Да, ние сме едно огромно младсинство, но аз вярвам, че Европа има начин да изгрее и че това ще се случи в близките 10 години, защото процесът няма да е по-малко от 10 годишен. Рискове и шансове. Основният риск пред нашата страна има своето съществително собствено име и всички го знаем. Практически в икономически план страната се намира в рецесия. Тези 0,1 и не знам си какво, това са еквилибристики и стагмистики, страната е в рецесия. Второ, не е вярно, че в момента страната е жертва на глобалната криза. България беше ударена от глобалната криза 2008-2009 по-точно, но в момента това, което си го правим сами и дълбаеме много дълбоко сами с търнокопа надолу, без никаква глобална криза да ни кара това да го правим. Тоест се закопаваме сами. Региона. Нашия кръвен интерес в региона е този регион час по-скоро да бъде интегриран. В този смисъл политиката, новата по отношение на Македония е фатална грешка. Тя е глупава, тя е просто... Вижте, това е... Минава един десетокласника, вижда един първокласник и му бие 2 шамара. До това се свеждат нещата. Да. Македония действително е първокласник. Първокласника какво прави? Ми чупи прозорци, плюе семки по пода, но да мине един десетокласника да бие шамари на това, това е най-тъпото нещо, което може да се направи. Нашия интерес е Македония час по-скоро вътре. Не само това, нашия интерес е България да оглави по най-мощния възможен начин натиск, доколкото можем ние да предправим някакъв натиск, Балканите като цяло да влязат. Иначе геополитиката я виждаме. С това, което се случва в Турция, с най-голямото предателство в българската история, на което сме свидетели, апропо скоба, агитирам всички, прочетете Рочта на Доган. Блестящ документ, просто изключителен документ, но там става дума главно за едно нещо. За най-голямото предателство, а именно предателство се нарича тогава, когато вътрешен проблем бива поканена външна сила да реши вътрешния проблем. Ето това е политическото предателство и имаме всички доказателствата, че точно това прави нашия любим ръководител, спасител в момента, като всеки ден по телефона с един друг премиер решават вътрешни проблеми на България. И от тук, знам колко е драматично, но ще го кажа, нашия кръвен интерес е час по-скоро в ядрото с всички сили на Европа, а не в периферията на Европа. Там ние ще загинем. Затова моите лични интереси, знаете, аз се занимавам с пари, за съжаление, извинявайте, но откровен съм, нали? Независимо, че личните ми интереси са да не се пипат данъците, изцяло се обявявам за синхронизирана политика. Знам колко трудно ще е това за България. Знам, че това ще е нечестно за България, защото ние имаме много да наваксваме и един нисък данък наистина ни дава по-големи възможности, но пред другите по-големи опасности, ако имаме някакъв шанс, трябва да го използваме, да се интегрираме, дори с цената на по-високи данъци, защото другото, което ни очаква, знаем какво. Спасяването на демокрацията. И за мен е по-голяма тема от тази, ние да спасяваме демокрацията в тези дни и месеци, няма. След това чак можем да говорим и за Европа. Благодаря ви. Благодаря. Да. Ако позволите, въпрос към Кънчо, но той и към всички, защото тук тази теза следва внимателно да бъде анализирана, да бъде коментирана. Тезата, че чрез фрагментализацията ние можем да стигнем до едно ново единение на Европа, на регионите. Тук въпросът е докъде може да стигне фрагментализацията. Дали ние можем да регулираме, не казвам да контролираме един такъв процес, защото мисълта, че една национална държава може да допусне да се разпадне на съставните елементи етно-религиозни, за мен поне
е стряскаща. Да не кажа, че това не е добрата перспектива. Знаем добре, разбира се, сепаративните процеси, основните сепаративни процеси в Европа, но там те изглеждат по един начин. Тук, в нашия регион, който надявам се да бъде част от една европейска общност, по-хлабава или федерализирана, нещата стоят по друг начин. А тези процеси не могат да спрат някъде до Будапеща и да кажем, нас не ни засягат. Отново поставям този въпрос, по всички други аз ще взема отношение след това и може би само едно изречение по темата за данъците. Ние този въпрос преди 3 години и половина го поставихме. Като тази идея, залегнала в доклада до президента, тогава беше наречена малоумна, ако си спомняте, от идеолога на финансовата ни, на бюджетната политика. Той се отказа, но след като от МВФ му казаха, бе, там май нещо грешите, време да промените линията. Но това си струва също да бъде коментирано и единна позиция едва ли не да се усети доминиращото мнение в нашата общност. Да, Димитър Йончев заповяда за реплика, за да се получи дискусия. Да, получи се малко. Значи, аз оставям на страни оригиналния начин, по който беше казано интеграция чрез фрагментаризация, защото малко игра това. Но си спомням много добре, че този преход, за който стана дума от Съюза за стомана и въглища и след това договора в един град, който нито един европеец не може да напише с по-малко от 2 грешки, много интересен избор, и се получи това социално инженерство, което е голяма загадка. Но за мен идеята тогава беше много понятна и съм слушал еврокомисари, бивши вече, които го обясняваха. В рамките на следващото тогава казаха 20-25 години, в световния пазар ще има такива гиганти, че европейските играчи, колкото да са силни, сами не могат да се оправят. И его едно пространство от половин милион и целта в това пространство е хомогенизация от икономическа гледна точка. И от тук регионалната политика стана много интересна, защото се оформиха някои страхотно силни региони. Примерно Рон-Алп в Франция или Ил-де-Франс или в Германия. Това са страхотни съсредоточения на власт, на решения много близо до хората и се заобикаля централната власт, която при нас, например, си е като едно бедствие по отношение на това какво стига до хората долу. В този смисъл само едно нещо ме смути в това, което казахте. Регионализацията не бива според мен да се схваща като етническо обособяване. Това е абсолютно сигурно. А като административни региони, при нас сега те са изкуствени, те са глави без тела. Ние реално правим региони за планиране, само защото такъв е модела на говорене в Европейския съюз. Но реално ние не сме регион в оная сила и в оная мощ, която е в Западна Европа и го виждаме. А чрез директно ориентиране на пари към регионите се получава наистина хомогенизация на пространството. Тая корекция, значи искам да изключим етническото прочитане на регионалната политика. Тя се остава интересна. Понеже реплика да отговоря, значи ние може да го разбираме и го разбираме правилно, така както са указанията от Брюксел. Въпросът е в това, че аз знам и всички вие знаете, че има поне 3 значими държави в Европа, не искам да ги назовавам, в които сепаратизма върви по етническа основа. Дали ни си иска или не, това е факт. Тоест, един такъв процес не може да не бъде отчетен. Вероятно, Кънчо имал предвид друго, но и това е един аспект, който трябва да бъде анализиран. Само реплика. Благодаря на Георги, че забеляза провокацията. Сега ще разгърна провокация, ще направя малко по-голяма, с съвсем кратки думи. Безспорно е легитимно това, което Георги ни казва. Процесът крие големи опасности. Но това не трябва да ни плаши. Трябва да видим какво има зад този процес и възможно ли е да продължим по стария начин или е необходимо нов начин. Властта в момента, в рамките на една национална държава, това е водещата концепция, за съжаление, дори в постмодерната ситуация, в която се намираме, и кризата точно това оголва и тези напрежения това правят, изисква смяна на вектора на властта. Това, което е от миналото, е вертикализация на властта.
И ако Европа тръгне по посока на допълнителна вертикалност на властта, т.е. това значи централизация, усилване на център, Европа няма да се състои. Нас ни е необходимо хоризонтализация на властта, а тя е възможна да стане само през регионалния принцип, естествено, дай Боже, без да се случват процеси на разпад. Но не бива да се плашим от тези процеси, ние трябва да ги изучаваме и да ги овладяваме, а не да се плашим. Без Европа да мине към хоризонтализация на властта, няма да има Европа. Благодаря. Това беше, между другото, се оформи един интересен дебат. Да. За едно уточняване на понятията. Да. Едно уточняване на понятията. Регионализация, когато си има предвид Европа на региони, си има предвид наднационални региони, в които участват група национални държави. Или се има предвид, има се предвид регионите на планиране вътре в съответната страна. Или се има предвид друг тип региони, конституирани по други признаци. Само така Европа може да се почувства хората европейци. Много по-близко. А какво да предложим? Да дигаме възможно още по-високо. Че Брюксел и сега е толкова далеч от всички нас, че той е космическа инстанция. Така. Благодаря. Получи се наистина интересен дебат. Преди да дам думата на Васил Проданов, просто искам да кажа... Тъй като отдавна поиска думата, нека да... Позволете ми само да кажа няколко думи преди да ви дам думата, тъй като се оформи един много интересен дебат, който засегна, може би, ключовия елемент на нашата дискусия в крайна сметка, когато говорим за Европейски съюз, и то е мястото и ролята на националната държава. Когато говорим за съюз, който е регионален, ние неминуемо трябва да сложим вътре, да си видим своето място на всяка една от нас. И тук вече става дума къде в процеса на глобализация, където националната държава до голяма степен се пробива от всякъде. И от гледна точка на свободно движение на капитали и хора, каквото искате, как тая национална държава от тук нататък се преосмисля, преформулира, къде тя намира мястото си сама по себе си и в една по-широка рамка, защото очевидно имаме някакъв процес, при който от еднополюсен свят вървим временен еднополюсен свят, след двуполюсния, който беше. Ние имахме един много кратък преходен период, представа по-скоро за еднополюсност, отколкото за реална такава. Как сега вървим към някакъв друг тип многополюсен свят? И тук за мен въпросът стои така. Може ли 21-я, ако 20 век беше века на Ленин, т.е. на една идеологически интернационализъм, така да се каже, може и 21 век да бъде века на Ленън. Имам предвид Imagine. Imagine there's no country. Няма държави. Представете си света без държави и как от тук нататък това ние го осмисляме. И тук стигам до това, за което стана дума. Две тенденции, според мен, в процеса на глобализация. Една търсене на наднационалното, което Европейския съюз действително търси. За да бъде той единият от тия фактори в многополюсния свят, той неминуемо върви към тази посока. И от друга страна имаме и субстаталното ниво, на което се развиват процесите на фрагментация. Защото при условие, че националната държава наистина е пробита, тогава се губи се чувството за сигурност. Губи се уюта на това, което националната държава даваше до сега. Търси се стабилност, сигурност на едно по-ниско равнище, на равнището, което може да даде защитата, социална, политическа или каквато искате. И за това, между другото, ако говорим за фрагментация на държавите, ние имаме нещо, което аз наричам бунтът на богатите. Бягат от националните държави богатите. Региони. Каталуния, Фландрия, Северна Италия, ако щете Шотландия с нейния нефт. Тоест, и тук е следващия проблем. Това, което глобализацията, тя, освен всичко друго, глобализира и социалната проблематика. Бедността вече не е национален проблем. Тя е глобален проблем. И всичко друго. Регионален и глобален от тук нататък. А света в своята правна, институционална рамка, той е построен на база национални държави. Тоест ние се опитваме да решаваме нови проблеми с стар инструментариум. Ние не можем да решим с база национални бюджети глобална бедност. И тук вече се появяват всички тези проблеми и тук се наслагва и това, което в момента се случва в Европейския съюз. Как Европейския съюз отговаря точно на тези процеси и къде той намира своето място. Извинявайте за малко по-дългото изказване, Васил Проданов.
тая посока сметах да говоря, тъй като тя ми навя един спомен от 1993 година, когато бях в Центъра за международни стратегически изследвания на Бжежински във Вашингтон. И там на една стена видях една много необичайна карта на Европа и когато попитах моя домакин, тогава Януш Бугайски, каква е тази карта необичайна? Той каза, това е един от проектите, които работим за Европа, на разделение на 200 малки държави. Това беше 1993 година, но аз самия тогава го вкарах в интерес на истината това. В моите интереси към глобализацията и всички тия концептуални схеми, с които тя беше обвързана тогава, като един процес, в който до тогавашния управленски фокус, който беше центриран в рамките на националната държава, започва да се мести в две посоки. Едното е това, което тя не може да върши нагоре към наднационални институции от най-различен тип, включително и регионални обединения от типа на Европейския съюз, и другото е регионални структури. При това беше времето на началото на така наречения трети път, когато Клинтън спечели с първи тези идеи, такива идеи. Това движение надолу се виждаше като движение не само към местни органи на власт от най-различен тип, но и към така наречените организации на гражданското общество, към които се прихвърлят съответни, така да си каже, ангажименти, и всичко това беше вкарано обаче тогава в по-голямата така триумфалистка неолиберална рамка, съчетана с идеите, разбира се, с разни мешаници на информационно, постиндустриално, постмодерно и така нататък общество, но в целия сос, така да се каже, на неокласически икономист, който предполагаше, че тези управленски и политически промени, така да се каже, ще върват паралелно с една тенденция на икономическа хомогенизация. Сега, проблемната ситуация обаче беше, че тенденцията е точно обратната. И от тук се получи всичко това, за което току-що стана дума. Регионализацията започва да се превръща в възраждане на стари идентичности, религиозни, такива етнически, забравени, такива локални. При това обвързана с паралелно ускорено нарастване на неравенства, на всички типове неравенства. Значи ние не можем да пренебрегнем това в нашия разговор. Включително в най-богатите страни. Включително и в Германия, която е, така да се каже, в момента ядрото на Европа, нали, по всички показатели, която тресе Германия и което ще, нали, ние политическия разговор, политическия дискурс, който би трябвало да ни обясни степента на възможност на този проект, който Ромпой предлага, можем да го видим само в този контекст. Какви сили се раждат, става дума политически, социални сили, каква ще бъде реакцията на тези сили на всички тия съвсем естествени искания в ситуация на криза. Винаги системите са реагирали с по-голяма централизация. Централизираш процеси, които долу не може да се справят на по-ниско равнище съответните институции. Но тук проблема наистина е, че това води не просто до, нали, една хармонична, така да се каже, прехвърляне на ресурси от едно равнище на друго равнище, но наистина до неравенства, в които богатите и в регионално отношение стават все по-богати, и те, значи, инициативата за разцепването е от по-богатите. Значи проблемната ситуация на Европа в момента е не просто, нали, че тя става по-мултикултурна и че на отделни места, нали, едни религиозни или етнически групи, и наистина доклада на Доган е блестящ и той заслужава, и много опасен, ужасно опасен, но той заслужава отделен анализ, много специален анализ, но големия проблем е, че ние имаме нарастваща социално-икономическа диференциация. Вътре в самата Европа. В момента двете части на Белгия са социално-икономически по-голяма е дистанцията между тях, отколкото когато възникват, когато се появява съвременна Белгия. В момента дистанцията между София и Силистра е по-голяма, отколкото по времето на Османската империя. Никога в, нали, тази писаната икономическа история, когато се мерят тия дистанции, тя не е голяма. И тук
тъй като се хвърлям в много посоки, само една реплика на Антони. Антони, за съжаление, сегашното управление у нас, колкото и да изглежда ситуативно, но моето впечатление е, че то по-скоро е тръгнало в една алтернативна посока. Тръгнало е в определена посока. Значи, обърни внимание, категорично заявление не само, че против уеднаквяване на данъчна политика, които идват от Дянков, и нали, категоричните изявления, че ние ще се помислим за еврото, но погледни икономическите тенденции, как се променя, зад които стоят политически, как се променя посоките на износа в различни посоки. Само последната година. Значи, вижте последните данни на вноса и износа към Германия. От една страна вноса се увеличава, износа намалява, ние се спасяваме в посока на Турция. Слава Богу, че нали, данните 10, 11 и 12 година по посока на нарастващ дисбаланс от гледна точка на износа към вноса към Турция и по посока на ускорено разгръщащи се политически промени в това отношение, включително и вътре в страната. Така че, за съжаление, по-скоро нагласата е към по-хлабави Европейски съюз в момента, което за мен е опасно. Аз мисля, че аз съм съгласен с всички контексти, че за нас спасението е, така да се каже, да влезем в ядрото, стига то да ни иска. И последното, което ще кажа, проблема пред всичко това, което като програма тук беше отчертано великолепно, значи политически. Всички проучвания до сега през годините показват, че желанието за интеграция в Европа е много по-високо сред елитите и много по-малко сред масите. Всички социологии, количество да ги мерим тия неща. При нас той процес особено силно се разгърна през последните 2-3 години, след влизането в Европейския съюз. И ти първо ще се разгръща. Имаме вече партия така. Значи, това заслужава специална дискусия. Нали? Наистина проблема е политически. С това съм съгласен с Кънчо Стойчев. И тази нарастваща дистанция между елити и маси и цялата тая ксенофобия, национализъм, които са вече ти влизат в контекста и на етнически, религиозни и така нататък проблеми. Благодаря на Васил Проданов. Андрей Георгиев от Университета за национално